бях го правил. Днес е първият от серия почивни дни по Гергьов ден и времето е прекрасно най-после и реших да направя един много приятен преход, то по-скоро е даже разходка. Отново отивам до Асеновград и ще изкача връх Анатема и малко по-нагоре връх Свети Илия и съответно там е и Параклис Свети Илия, след което ще слеза най-вероятно до Мудовския манастир и оттам отново до Асеновград. Някъде около 13-14 км е самата разходка. Много е готина, много е приятна. Сигурен съм, че почти всеки от вас може да го направи. В самото начало има така едно по-леко изкачване, след това нещата стават много приятни. А пак гледките, които се разкриват отгоре, са направо вълшебни. Аз често посещавам това място, да ми е изключително приятно да съм там. И така, пътувам в момента на Асеновградско шосе съм. Трафика е брутален, както обикновено, но то вече това май си е съвсем нормално. Хайде да действаме! И така, вече съм на пътеката, след като паркирах в града и много бързо, след около 5 минутки, съм вече в зелената част и започвам да изкачвам. В началото е само изкачване до върха Анатема, като накрая си е малко и хард работата, но не е чак толкова страшно и не е чак толкова много. Така че съм сигурен, че можете да го правите и вие. Върха Анатема над Асеновград е висок 662 метра, мисля, че беше. Върх Свети Илия, който е малко по-нагоре, е 772, мисля, че. Нещо такова. Имат около 100 метра разлика двата върха. Изключително приятни, изключително ненатоварващи. От Анатема се разкриват уникални гледки и към Родопите, и към Пловдив, дори към Северна България, вижда се Ботев дори. Уникално е. Ще ви покажа после тези неща, като се кача горе. И сега действаме. Айде! Ако не сте идвали до сега тук, ви препоръчвам да питате някой от местните хора, като паркирате долу в квартал Свети Георги. Попитайте как да стигнете до върха Анатема, ще ви обяснят. Но, пак казвам, няма нищо сложно и трудно. Пътечката си ви води. За сега няма маркировка, мисля, че по-нагоре имаше маркировка. Като стигнем до нея, ще ви я покажа. В принцип има няколко начина, по които може да се изкачи върха Анатема, но аз сега ще ви покажа най-стандартния. Ето една гледка към Пловдив. Също нещо важно, което забравих да отбележа, е да си налеете вода от Асеновград, тъй като нагоре вода няма никъде. Пък без вода е кофти. Така че задължително вода долу в Асеновград, в квартал Свети Георги, където паркирах, има няколко чешми, така че няма как да не ги видите. Днес най-после вече и времето е малко по-хубаво. Това може би е причината и скоро нищо да не съм качал, тъй като времето беше много лошо, всички знаете. Април месец и ни изненада, е то здраво. И от тук вече започва едно малко по-сериозно изкачване. От тук до Анатема ще е все така. Може би не се вижда на камерата, но
Предполагам, че наклонът е някъде около 30%. Сега пристигам на едно страхотно място, на една пейчица с страхотна гледка. Ще обърна камерата. Много е супер, сенчесто. Може да се направите и барбекю. Вижте колко креативно море има с нагревател от печка. Някой си прави тук барбекю. Продължаваме още малко. И ще сме в подножието на върха. Камерата предполагам, че не се вижда, но повярвайте ми, наклонът е може би около 40% и доста каменисто. То по-скоро качването не е такъв проблем, колкото слизането, защото има опасно да се подхлъзнете. Тая зима ми се отразила. Между другото, аз съм от хората, които обичат да спортуват основно навън. Не ходя на фитнеси. Просто никога не ми е харесвала идеята да се затворя в едно малко пространство и да блъскам щанги с назобани батки. Никога не ми е допадало това. Винаги съм обичал природата, уезденето, планините. Това ми допада много повече. Така излизаме от горската пътека и сме вече на билото. Така, ето, дойка само пред Буери. Така, това горе ви е върха на Темар. Сега ще се изкачим. Той ми се пада отясно. А наляво е пътят за Свети Илия, след който ще отидем малко по-късно. Сега се качвам на Анатема. Последен напън. Уникално е. И на върха Анатема. О, имаме и новости. Направили са пейка. Браво, страхотно. Евало на хората, които са го направили. Това наистина изисква изключително много усилия и труд. И съм сигурен, че са го направили напълно безвъзмездно. Браво, евало. Това е табелката. Чувството си в природата наистина е невероятно. И така, ето ги и гледките. Асеновград и Пловдив в далечината. Тепетата се виждат много ясно. Вижда се и Стара планина, връх Ботев. Естествено няма как да не започна с Асеновата крепост, която ни се пада в ниското. Ето това там е връх Кутра. Малко по-надолу е Свети Димитър. Това долу си Асеновград. Пловдив е в далечината. От тази страна се открива обширна гледка към Северна България. Стара планина се вижда много ясно. И всичко тук от тази страна е Родопа планина. Изключително красива, охраняваща, любимо мое място. Пътят за Смолян се вие тук между планините. Уникално. Височко е доста, така че си правите експерименти, не се натесвайте много. Знамето на България. Малко поопърпано, но евала
хората, които се грижат за това място. Наистина прекрасно. Така, до тук между другото стигнах за около 45 минути. И сега може би още около 20 минути до Сетилия. Айде да тестваме. От тук вече преходът става много приятен. Почти няма денивелация. Много лекичко. Разликата между върха на Тема и връх Сетилия е около 100 метра в надморската височина. Така че не е нещо, кой знае какво. И вече като стигна до Сетилия, там ще се почина малко по-дълго време. Може би ще ви разкажа малко повече и за мен. Кой съм аз, с какво се занимавам и така нататък. След което ще се спусна до Молдовския манастир, който беше в ремонт. Сега не знам дали вече са го оправили. И оттам слизам в низината и продължавам към Асеновград. До момента не съм срещнал никой, нито един човек. Може би защото е малко и по-ранен часът. Може би защото е празничен ден. Не знам. Но пак е доста приятно. Тъй като цяло искам да ви кажа, че повечето хора не знаят за това място. Асеновградчани си го познават. Но дори и Пловдив, който е на само 10 км от Асеновград, 10-15 км, има много хора, които не знаят за това място. Повечето хора се знаят само Асенова крепост и това е. А всъщност има толкова много места още около Асенова крепост, вълшебни, за които хората въобще не подозират. И аз бях така, но си ги открих сам и си ги посещавам вече. Да, между другото, дори и тук, напълно сам. Просто съм чел някъде нещо, чул съм и съм решил да намеря мястото и така. Ай! Исках да кажа нещо относно ходенето в планините. Винаги тръгвайте подготвени. Винаги преди да тръгнете за някъде, проверявайте времето. Лично аз, ако видя, че времето ще се влошава, не ходя. Предпочитам хубаво време като днес, за да мога да се насладя на природата. Носете се задължително вода, толкова колкото смятате, че ще ви стигне за целия преход. Имайте предвид, че не навсякъде има чешми, както в момента тук. Другото нещо е задължително телефоните да са ви заредени. По възможност, ако имате и пауърбанк, си носете с вас, защото никога не знаете какво може да се случи. Може би последното, но най-важно нещо, което аз редовно нарушавам, е: не ходете сами. Аз предпочитам да ходя сам, но това е грешка, защото всичко става просто може би до този момент и надявам се и в бъдеще Господ да ме пази и да нямам някакви по-сериозни травми или пък срещи с някои големи черни мечоци. До сега не съм срещал мечки, между другото. Познавам хора, които са срещали и всички казват, че това е наистина много страшно. Никога не подценявайте планината. Никога. И още нещо забравих да кажа. Маратонките или обувките или там каквото е, винаги гледате да са ви удобни. Не са ли ви удобни в планината, голям проблем ще имате. Предпочитам удобни маратонки, леки, с хубав грайфер, но избягвайте кецове, гуменетки или някакви такива с тънки подметки. Берете големи ядове. И така, съм на парака Сетилия. Не, да не направя Сетилия. Беше 770. Супер, страхотно място за отдих, релакс, разходка. Страхотно и се поддържа наистина изключително добре. На хората, които го поддържат.
Важно е да се кажеш, а не да ти дела супер. Тъничко. Същичка. Та, както по-рано ви обещах, ще ви разкажа малко и за мен. Както вече повечето от вас знаят, аз съм Димитър. Годините няма да ги казвам, ще оставя на вас да предположите. Естествено, приятелите, които ме познават и са ми фенове на канала, знаят на колко години съм. Роден съм и съм израснал в град Дряново, градчето, което се намира между Габрово и Велико Търново. И може би е по-известно с Дряновския манастир, който предполагам, че почти всички в България са посещавали. А ако не сте, задължително го направете, защото това е едно магично място. И самото градче също е много привлекателно и красиво. Страхотна туристическа дестинация. Само че от края на 90-те години живея в Пловдив. С едно много малко прекъсване от 2006-2008, когато направих един опит да живея в Велико Търново, но беше неуспешен и отново реших да се върна в Пловдив. Този град наистина ме привлече, въпреки че сега вече на начина, по който мисля и на годините, на които съм, мога да кажа, че сигурно сега вече бих избрал по-спокойното място, като Дряново, например, или като Велико Търново, въпреки че вече Велико Търново не е много спокойно място. Никога не съм крил, че съм от малък град, дори аз се гордея с това. Израснал съм в много добра семейна атмосфера. Почти от нищо не съм бил лишаван. В смисъл, ако може да се кажете през 80-те, примерно, когато бях дете, имаше от какво да те лишат, то тогава нямаше нищо, дето се вика. Единственото незабавление беше да спортуваме и може би за това си ми остана и вече на по-сериозна възраст да продължавам да го правя. Спортът винаги е бил част от мен. В по-младите си години съм тренирал по-активно баскетбол, естествено и футбол, лека атлетика. Но баскетбол така си ми остана по-сериозно на сърце. Както знаете, в момента другата ми голяма страст са велосипедите, с които се занимавам някъде от около 10 години. Иначе преди това, също като дете, аз от дете имам сглобени велосипеди. Имаше един период там, 10 на години, в които дори не бях карал колело, но в един момент реших, че отново ще възобновя това си хоби. В Пловдив ме привлече учението, разбира се. Завърших медицинския колеж със специалност рехабилитация, но по стечение на обстоятелствата така и не работих никога като рехабилитатор. Тук сигурно много от вас ще се изненадат. Просто когато завърших 2002 година, заплатата, за която трябваше да работя, нямаше дори да покрие наема ми в Пловдив. И затова се ориентирах към фармацевтичния бранш и до ден днешен работя в фармацевтичната сфера, в сферата на здравеопазването. Имам, разбира се, съпруга, имам дете и то не малко. Имам едно момиченце, което съвсем скоро ще бъде абитуриентка. И така, общо взето това е, което мога да кажа за себе си. Обичам природата, обичам планината, обичам да спортувам, обичам велосипедите, сглобявам ги, поддържам ги и така нататък. Това ми доставя наистина страхотно удоволствие.
Ако вие нещо друго искате да знаете за мен, можете да напитате долу в коментарите. Готов съм да отговоря на всеки по-нормален въпрос, разбира се. Да, и така. Айде сега да действаме и да продължаваме. Айде. Забравих да отбележа, че до тук ме отне някъде около час и половина. Около 4 км съм минал до момента. Всъщност е самият връх. Това е най-високата точка. И сега от тук продължаваме долу по тази пътека. Ако имате възможност, задължително го посетете. Така, да продължаваме надолу. Да, най-хубавото, че вече само ще се спускам. Повече няма да има изкачване. Това беше. Сега слизам към Младовския манастир. И пристигнахме до следващото място, на което няма да се объркаме, защото има достатъчно табели. Наляво продължаваме за Асеновград, надясно е за хижа Марцеганица. А пък от тук надолу, тук ще отидем до Младовския манастир. Трябва да видим коя е тази аптечка. Браво! Има някакви неща. Съжалявам, че няма в момента нищо в мен, за да оставя. Наистина, това е важно. Тук има и лепенки, минералче, винчета, салфетчици, стопашче. Добре. Мента го хвали рана. Ако някой се е притеснил нещо. Така, браво. Стигнахме до манастира. Видим къде са стигнали с ремонта. Много хубаво станало. Преди година идвах някъде, още го правяхте. Добре изглежда. Браво. Водичка има ли някъде? От да. Това ми оказа се, че даже манастира функционира. Отворен още октомври месец миналата година. Аз идвах август. Все още беше в ремонт. Така че, който желая, може да го посети. Наистина много хубаво място. Няма приятел, че няма. Не мога да се разносичи. Като не искам да е от другата страна от града. Няма. Ето минавам се заминавам. Започвам да слизам. Тук е само слизам. Продължавам да слизам надолу. Пътят се вие. Много приятно. Тук съм минал някъде около 6 км. Което честно казвам не е много. Много е приятно. Заслужава си. В планината си заслужава човек да ходи.
Въздухът, който дишам в момента, просто е феноменален. Изключително много се наслаждавам на тези моменти и съм щастлив, че все още мога да ги правя, здрав съм. Това е най-важното. И така, излизам от пътеката и съм вече на черния път в Озята. Ето, това е пътят за Добростан. Черния път. Тук между другото се провежда и състезание на селноградски байри с велосипед. Шумуха около мен тези храсти. Змиотците най-вероятно вече тръгват да излизат. Така че трябва да се внимава. Само допреди час и половина бях горе на дъното на планината. Понапечи се ме слънцето. Както се казва, сега е пладне. Право прекрасен ден. Прекрасен. Но в по-топли дни тук няма да е много приятно да ви кажа. Значи имате го предвид. Малко е като пустиня. И точно в този момент достигам до мястото, което бях преди 3 часа. Точно тук, нагоре, се качвах за върха Анатема. Ето, тук слизаме сега, откъдето дойдох. Точно 3 часа тук с моето темпо. А всъщност дойдох оттам. Така, след малко съм в града, може би до 5-10 минутки, и тук в този момент искам да ви благодаря, че бяхте с мен и че гледахте това видео. Надявам се да ви е било полезно, надявам се да съм ви показал нещо ново и различно. Знам, че има хора от вас, които най-вероятно са ходили по този маршрут, но пък съм сигурен, че повечето не са от вас. Така че, ако имате възможност, направете го, много е приятно. Няма да съжалявате грам. Благодаря ви, че бяхте с мен. Лайквайте, шервайте или там каквото ви е готино. Ако не ви харесва, не лайквайте. Не се сърдя на никой. И бъдете здрави и спортувайте. Сега е лятото, започва, така че давайте яко спорт, планини, велосипеди, всичко какво да ви харесва, хора. Забавлявайте се. Чао! Чао!